5 причини защо всеки ви бие на билярд. Да започваме. Първо, изправяте се по време на удар. Това е проблем, защото не е сигурно дали ще оцелите бялата в точката, която искате. Затова замръзнете 1-2 секунди след удар. Втора грешка. Ъгъла на щеката ви е твърде голям. Това може да изкриви доста удара, а дори да не оцелите бялата. Смъкнете малко лактите надолу, докато щеката не стане хоризонтално спрямо масата. И ще видите огромна разлика в точността. Трето, хамарите всеки удар 200 и се надявате на най-доброто. Тук освен да ви върже друго няма какво да стане. Затова играйте всеки удар с правилната сила и няма какво да се обърка. Между другото, добавете това видео в любими за следващия път, когато ходите на билярд. Четвъртата грешка е, че не мислите какво ще правите с следващата топка. Както виждате, в случая много по-добре да оставим мъгъл за тройката, за да може бялата да се върне за 6 и да имаме елементарно удар след това. Последната грешка, която най-често правите, е, че изпълнявате удара твърде бързо. Направете хубава постановка, замахнете няколко пъти, бавно изтеглете назад и изпълнете удара. Това е правилният начин. Ако сте научили нещо от този клип, последете канала за още всеки видеа. Чао!